За кого носиш, момнере, туй бяло лице? Нося го, нося, байноле, за черна земя. В черна земя, момнеле, плесен ще стане. За кого носиш, момнеле, те с черни очи? Носи ги, нося, байноле, за черна земя. В черна земя, момнеле, плесен ще стане. За кого носиш, момнеле, та стънка снага? Нося, нося, байноле, за черна земя. В черна земя, момнеле, плесен ще стане. Черната земя, момнеле, помен не прави. Черната земя, момнеле, сполай не казва. Дай на мене, момнеле, сполай да кажа. Сполай да кажа, момнеле, да й се радвам. Когато започнахме изследването на песните, които Апостолът е пял, установихме, че най-съществени са данните, които имаме от него, а именно оставените в личния му бележник няколко песни. Вижда се, че в документа, който е бил с него до последния миг на живота му, до сърцето му, е седял бележник, в който са били скътани 4 песни, които той много е обичал. Това е на първо място песента «Все за тебе, мисля, мамо». Една типична възроженска революционна песен, която Апостола много е обичал и дори се предполага, че той е автор на текста. Другата песен е песента на прощаване.
на Ботев, неговия личен приятел. И се счита, че Левски е първият изпълнител на много от Ботевите песни. Третата песен е възпоминание. Една песен на Чинтулов, бавна, тържествена песен, балада, която Чинтулов описва вълнението си на трапезица. И последното е пропар на равноапостолите св. Кирил и Методий, едно църковно песнопение, което се посвещава на Кирил и Методий и се изпълнява на техния празник в църквата. Един текст, който призовава славянството към единство. Изобщо тефтерчето, което Васил Левски ни завеща, отваря една много сериозна врата към изследването не само на неговите песни, на тия песни, които той е обичал, а и на песните от възрожденския период, за които ние имаме много малко податки. В град Плевен, където Левски е имал приятел Анастас Попхинов, той Анастас Попхинов е направил своя бележник, своя песнопойка, в която е записал най-интересните, най-любимите песни на онова време. На 11 песни той посочва отдолу, изпета от Васил Левски. Тая своя песнопойка той започва да пише в началото на 70-те години. И много важно е, че за някои песни пише изпета от Васил Левски 1869 година. За други изпета от Левски 1870, за трети изпета от Левски 1871 година. Това е много важно за историческото проучване на песните. Важно е и за това, че вече ние имаме точна гаранция за голяма част от песните, че действително Левски ги е пял. И друга голяма група песни, които ние със сигурност констатираме, че са негови, са именно песните, които негови съвременници. Стамболов, Захари Стоянов, самия Ботев
и други са отбелязвали като любими негови песни, като отдавна ли си момнеле Калугерице, Мома Бушнакиня и много други. И радостното е, че всички песни, които са отбелязани от неговите съвременици, като любими песни на Левски, както и песните, които намерихме в сборника на Анастас Попхинов, където са записани естествено само с текстовете, ние успяхме да открием и мелодиите им. И така ние имаме едно пълно събрание на всичко, каквото Левски е пял, с текста, с мелодията, много често и точно датирано, кога той го е изпълнявал. А това е голямо богатство, защото от Левски по-голямо ние нямаме. Знае се каква любов Левски се отнася към майка си. От нея той помни и знаменитата песен «Еничери ходят». «Еничери ходят», при която майката изплаква очите си по мъка за нейния син. Oh!
Аз съм особено щастлив, че успяхме да спасим, да съхраним песните, които Левски е обичал, песните, които е пял. Това са вече установени със сигурност 34 песни. И аз съм уверен и друго, че те не са били единствените. Но това е хванало нашето време. Много важно е подбора, който е правил Левски. В неговите песни няма случайно. Няма нищо, което да е пошло. Няма нищо, което да няма художествена, музикална стойност. Очевидно, той хваща най-важното, най-високото като изкуство на своето време. И това е едно мерило за нас. И което е също много важно, фактически ние правиме музикалния образ и представим на Васил Левски от това време, но и характеристика на музикалната епоха от този период. Смятам, че това, което сме направили, именно достигането до извора на песните на Левски, е едно разкриване на най-доброто, което епохата дава. А и друга гордост имаме ние музикантите, че най-големия българ, най-големия революционер, очевидно е бил и най-големия певец със своето време. Защото ние никъде нямаме такава документация за човек от Възраждането, който да е славен и с песните, и с подвига си.